Здравейте хора, ние сме анонимки. Правим този клип, за да знаете, че не е хубаво да качвате порнографски снимки и клипчета във Facebook и Twitter. Защото малките деца по на 7-8 години, които те първо ще почват училище, се учат на глупости, още от малки. Все пак и във Фейсбук. Значи, малки деца имат профили във Фейсбук, гледат разни такива клипчета. Това е много много тъпо от страна на тия, които са правили Фейсбука. Много е смотано. Да, така е. И те. Ами няма какво да кажем, освен това, че всичко трябва да има мярка и вие по-големите, в смисъла на тия 17-18 годишните, да, разбираме. Но все пак трябва да има някаква мярка, защото наистина малките гледат и се учат на разни глупости, от малки почват да стават. Няма да кажа думата сега. Да. И все пак има и други сайтове за гледане на порно, нали знаете. Като се гледате, сами няма нужда да го качвате някъде. Да, то един човек качва 1000 харесвания. Естествено, ще има 1000 харесвания на някакви голи да са снимали, бе. Естествено. Значи не може да има на едно хубаво българско момиче нормална снимка и да има много повече харесвания, а иначе на тези порно клипчета ще има кой знае колко много харесвания. Смотано е, разберете го, смотано е. Ами така е, който иска да не разбере, който не е, не. И някакво друго да кажем. Това си е ваш избор. Според нас сме много прави, според някои хора сме прави, според други не, но все пак благодарим ви, че ни слушахте. Чао! Чао!